Господи, ако си Ти, кажи ми да дойда при Теб по водата. Скъпи брати и сестри, това е една молба на апостол Петър към Господ Исус. Той иска от него невъзможното за хората, но възможното за самия въплътен Бог. Ако си Ти, щом си Ти, кажи ми да дойда. Тоест, да отиде по заповед. Ако искаме да имаме християнски живот, Христос е пътя, но се върви по водата. Господи, доведи ме при себе си, за да вървя по водата на знанието. Господи, извикай ме при себе си, за да проходя по водата на доверието. Господи, покажи ми волята си, за да ходя по водата на послушанието. Господи, покажи ми лицето си, за да тичам по вълната на спомен. Скъпи брати и сестри, всеки един от нас може да си напише по водата на волята в свой вариант. Бъдете мъдри, кажете това, което чувствате, това, което действително искате. И нека нашия Бог да бъде с вас, да ви даде вдъхновение, цели, задачи и смирение да вървите по пътя от началото. Не е лесно да се върви по водата, но е славно. Християнинът трябва да остане включен през целия ден, да бъде със своя небесен баща и да чувства неговата любяща грижа. Кой където е на работа, желая ви Божиите благословения. Молете се на Исус във вашите трудности и вървете по водата. Амин. Желая ви да не се колебаете, така както Петър се колеба.